Често говорим за българските лекари в България, за българските постижения на медицината, които понякога са тук и се случват въпреки, а не благодарение на. Често се изравняваме с чужбина и си казваме, че не сме толкова назад. Сега обаче един поглед, хем отвън, но пък от наш човек. И един разговор за неврохирургията, така каквато е в днешно време, с най-модерните технологии. Доктор Петър Манджуров е тук. Здравейте, добро утро. Здравейте. Човек изтъкнат в своята област и от години в Германия. От колко години работите в Германия? От 33. 33 години. Ами, хайде сега да видим за тези 33 години в Германия. Какво се случи да останахте там, а не се върнахте? Чиста случайност. Аз бях стипендиант, изпратен от Медицинския университет в Пловдив в една от най-големите неврохирургии в Берлин. И след 10 месеца трябваше да се прибера, трябваше да науча оперативни методи за лечение на епилепсията. На 3-4 месец шефа каза, предложи ми да остана. Аз отказах, защото исках да се прибера в родината. Тук имах семейство. Моите колеги асистенти казаха, Боже, той ти предлага, тук има цяла куп с заявления и молби за работа, а ти отказваш. Беше и тогава смътно политическо време, Луканова зима, хиперинфлация. Казах, добре, ще остана за 2 години. Повече, да науча повече неща. И така от 2 години, от 10 месеца станаха 33 години. Доктор Манджуров, позволете само много малко тук искам да освежа разговора. Във връзка и с нещо, което има тук в нас между екипа, но Христина много обича да чета на немски, затова искам да кажа и болницата, в която вие се намирате в Берлин. Това е правителствено-военната болница. На немски казано Bundeswehr Krankenhaus. Да, правителствената болница е неофициалната титла, а иначе си е чиста военна болница. Bundeswehr Krankenhaus. Bundeswehr е наименованието на германската армия. Да. След края на Втората световна война, да не казвам предните термини. Много ти благодаря за този преход към въпроса, който всъщност исках да задам. Защото, доктор Манджуров, вие в вашата практика се срещате и в някои от най-критичните моменти за Германия. И изправени пред тероризъм, и след това с ранени и прочее. Какво си спомните тези критични ситуации? Аз съм участвал в 3 мисии в Афганистан и нещо, което максимално ме ядосваше, беше тези седмична тренировка за когато дойдат много ранения, а имаше такива случаи. Но след това се повтаряше и на мен ми се струваше излишно. И вечерта, една хубава коледна вечер, бях поканил моите колеги на една вечеря до болницата, стана атентата на Прайчахплац и ние получихме доста сериозен брой ранени наведнъж. И по чиста случайност неврохирургичният екип беше първи в болницата. Бях възхитен от това как всеки така беше възприел тези ежедневни тренировки, защото всички сме минали през Афганистан и мога да кажа, бях горд с моята болница и с моите колеги, защото всеки си знаеше място от военната полиция, които организираха затварянето на улици, транспорти до целия персонал, с триажа, с приемането в спешното отделение. И разбрах, че тези едноседмични тренировки не са били излишни и може би това е отговор на въпроса. Тази военщина има и положителен смисъл. Дава едно хладнокръвие, дава една сигурност, дава едно организаторно спокойствие, така да се каже. Винаги да си готов. Да, ако трябваше да бъдем достатъчно акуратни, трябваше да ви представим като полковник, доктор, по тази причина. Добре, сега вече и към същината на нашия разговор. Направихме този преход и разказ за Германия, защото винаги се притесняваме, че нашите специалисти изтичат в големите болници в Европа, не остава тук естествено конкуренция, естествено пазар, естествено заплащане и условия. Но тук има също големи наши имена и специалисти. Вие идвате и сега, за да предадете опит, за да се срещнете с пациенти, но и предполагам с ваши колеги. Как изглежда България, медицината в България отстрани? Няма да отговоря, защото не съм бил много години в България. Но ние изработим тази идея вече от доста години и се опитахме с моите домакини да я облечем в вид.
някакъв. Мислихме доста по въпроса и аз ме изненадвам от големия медиен интерес, защото става въпрос за обикновена работа. Аз виждам това от българо-немско отделение или клиника по неврохирургия, което се създава, като едно камъче от цялата мозайка, която аз, пак казвам, не познавам из основи, дано да е по-лъскаво това камъче, но аз разчитам много на колегиалност, на сътрудничество с колегите. Но и за нови методи, за начин на лекуване. От София, от Пловдив. Смятам, че има синергийни ефекти, когато се работи в един отбор. И се надявам, че това ще е ситуацията тук. Всъщност, идеята е, че вече и технологията е напреднала до такава степен, че тя помага много на медицината. И тук сме говорили много и за изкуствения интелект. Да дори доколко може лекаря да бъде изместен или да му бъде партньор изкуствения интелект. Не може да бъде изместен, нали? Не може. Не. Помните корона, когато 90% от хората отидеха в хоум офис. Да. Ние нямаше как да отидем в хоум офис. Разбира се, една от решаващите положителни страни на развитието на неврохирургията се дължи на промишлеността, на развитието на технологиите. Високо технологизирана, много всеки ден нови модерни методи, половината отпадат, но другите остават с предимството сигурност за пациента, улесняване на работа на хирурга. Хирурга се остава незаменим. За съжаление, това прави нещата и доста скъпи, но това е пътя и може би тук трябва да се помисли каква е ролята на Лекарския съюз, на здравните каси, за да се достигнат 15% каса в Германия срещу 8% в България. Не става с вода. Сега, доколкото разбираме, тъй като исках да ви питам нещо за системите на здравеопазване в Германия и България, но казахте, че не ви се коментира, тъй като сте доста време отделен, но акцентът ми беше достъпа, защото Германия има много по-развито здравеопазване, но сякаш по-труден достъп, докато при нас имаме критики към системата, но много лесно стигаме до доктор. Не просто до доктор, стигаме до светила в медицината, докато сме в Германия, по-трудно ще стигнем до вас. Казвам всичко това в контекста на това, че ще има възможност пациентите в България да се консултират с специалистите, които сте дошли от Германия. Това също е възможно, но може би искате да отговорите нещо на коментара ми. Като всичко в Германия, тук е по-лесно. В Германия е по-трудно, защото системата е закостеняла, бюрокрацията е сериозна. Правилата са железни, не могат да се нарушат и това води... Аз бях с моите колеги тук през февруари да им покажа София. Да им покажа болницата, да им покажа... И естествено бях и малко негативно подготвил и вечерта преди отпътуването те ми казаха какви глупости си не говорил, всичко е на ниво. Инфраструктурата съществува и най-вече бяха възхитени от този, на немски се казва Aufbruchstimmung, това чувство за желание за промяна в хората, за комуникацията. Ние обиколихме двете болници и в Пловдив и в София. Навсякъде се срещаме с колеги, които нямаха никаква езикова бариера. 90% бяха специализирали в Германия, в Европа, дори в Съединените щати. Така че моите колеги ме обвиниха в негативизъм. Ами да бъдете по-оптимистично настроен тогава. Ами, значи просто сте запазили българското в себе си. Още носите негативизма. За това съм и тук, за мен се затваря кръга. Аз започнах от тук. Мои учители бяха професор Къркеселян, професор Босацки, мир на праха му, професор Китов, бащата на професор Габровски също ми е държал ръцете, така че аз съм тръгнал от тук и съм си българин, и съм си кореняк пловдивчанин. За мен се затваря кръга по този начин. Много ви благодарим за този разговор. Надяваме се да си идвате по-често в България. В всеки възможен момент да ни гостувате, за да ни разказвате и още подробности. Вече много повече за лечението. Сега малко повече ви опознахме и се радваме на тази наша среща. Благодаря ви от сърце. И пък ние се надяваме да ви изненадаме се така приятно, като идвате. Нали? Все по-добре се случват нещата. Благодарим, че ни удостоихте с времето си. Благодаря. Аз благодаря. Полковник доктор Петър Маджуров, неврохирург. А сега... Сега останете, за да видите какво... Не знам дали се интересувате от футбол, но може да останете, за да чуете какво пък ние, Българската национална телевизия, казваме всеки ден. От Байерн ли сте? Боже Господи, не. От Дортмунд ли сте? Не казвам. Не казвате. Аз съм берлинчанин.
Унион Берлин. Разбрах. Унион Берлин или Херта Берлин. Каним